Повечето от животните по света изглеждат съвсем нормално или поне сме свикнали с техния външен вид. Понякога, било то в интернет, по телевизията или в някое списание, ние попадаме на създания, които изглеждат като излезе от фентази филм или книга. Русалките са загадъчни създания на моретата, реките и езерата, които още от древността са тревожили хората със своята мистерия. Кои са те? Интелигентни същества като нас или просто животни? И наистина ли съществуват? Извънземен живот се нарича живот, който е възможно да се зародил извън пределите на Земята. Сродното понятие извънземна цивилизация се използва за предполагаеми интелигентни форми на извънземен живот. Науката, която се занимава с възможностите за развитие на живот на други планети, се нарича астробиология.